Ако имате останали в къщи 3 презрели меки банана, които се чудите как да оползотворите, препоръчвам ето този кекс. Първо в блендер слагаме 3 банана, 150 грама захар и сока от половин лимон. Всичко се пасира до получаване на гладка смес. Може да се използва и пасатор. След това в дълбока купа се разбиват 3 яйца. Към тях се добавя пасираната смес и 100 мл олио. Разбърква се и се добавят 250 грама брашно и 10 грама бак пулвер. Бърка се до получаване на гладка смес. Използвала съм пълнозърнесто брашно, затова и цвета е малко по-тъмен. Подходяща форма се намазнява и в нея се изсипват 2/3 от така получената смес. Към останалото количество се добавя една супена лъжица какао и се разбърква добре. Какаовата смес се изсипва на няколко места върху бялата смес в кексовата форма. Кекса се пече в загрята на 170 градуса фурна за 40 минути. Вече охладен се декорира с пудра захар.